голямо видео в Roblox. Ще играем една игра. Ето тази с големи ръце. Вчера играх и е доста яка. Време сега да играем. Аз вече обичам да обработвам неща, както обработих дъчките, които знаете, че обработих. Така. То падам. Хванах ме почти. Не ме хванаха. Ако искам, мога да се махна. Може да се махна. Какво ще ми даваше? Какво стана? Тя ще му говори. Тази не мога да... Тази така на дебела. Тази така е... Той ме видя. Кой ме хвана? Не! Вижте кой ме яде. Той жив ли бил? Що е истински? Тази ръка са доста гадни. Как искат само да ме изядат? Какво е това? Тук са бражни в ръце. Много се чудам. Мога ли аз да стана ръка? Ако искам... Така, вижте кой не сме хванали. Нашата Женя влезе в играта. Къде е нашата Женя? Не звъня, защото имам два телефона и после ми се зареждат много трудно. Един е най-трудно този, който говоря за вас. Това, който съм го виждала, си е страна голямо. Той да не ме следя. Тук, ако ме изнамери Жена на това видео, би било страхотно. И то, въпреки, че още никой не съм намерила. Вижте какво носи. Какво да се взема? Маршмело. Имам това. Яко е. Пусни се страни. Вижте къде ще заведе Жена. Къде се отива нагоре? Трябва да вземем Женя, учителката ви. Време и аз да се надигна. Към. Аз да слязам. Стрелят ме! Пробвам се да ги взема. Ура! Хула-хула-хара. Продължава това да замъжим.
Не разбирам се, това е моят сестра. Тъмна сма. Чакай, човек ли завижда или какво? Къде съм? А, не! Хай! Така, този тук ме ядосва. Какво? Ядосва ме! Точно така, бягай! Остави горкото, човече намира. Ела. Не, ако ми е сестра. Харесате ли ми как му се скарах? Справили го още един път, ще му се скарам на макс. Всичко взима. Аз от ръката се махам. Тук не ми се играе повече. Да, не ми се играе повече. Това беше чао на всички, това беше видеото